Гранчарят. Размислите на един майстор за наечия. Има части от живота ми, които, честно казано, не бих избрал. Те бяха трудни, тежки, предизвикателни и понякога болезнени. Когато си мисля за резултатите от тези преживявания, те са били съкровища, които са ме оформили като личност, давайки ми съпричастност към другите, давайки ми сила и твърдо знание за това, че Бог е верен и ме обича и ще бъде с мен. В процеса на обработката на глинен съд, първото нещо, което трябва да направя, е основната част. Да сложа глината на гранчарското колело и докато се върти, започвам да натискам, да центрирам тази мека, еластична глина с ръцете си, докато стане перфектен кръг, докато се върти, докато няма никакви дефекти и стане гладък в ръцете ми. Това е основното нещо за бъдещия глинен съд. Веднъж поставена в центъра на гранчарското колело, глината е готова да бъде оформена в пълнота, както съм предвидил за този глинен съд. Добре, тази кана е била оформена на гранчарското колело и сега тя има дръжка. От нейна гледна точка тя е завършен глинен съд, но в действителност нейната история не е завършена. Въпреки че тя е кана и нейната форма е завършена, ако сложа студен чай в нея или вода, и сложа цветя в нея, в това глинено недовършено състояние, тя тотално ще се разпадне. Затова тя трябва да премине през друг етап. Всъщност има няколко етапа, които предстоят, за да бъде завършена историята на тази кана. Тази малка чиника за смесване
е била оформена в моето студио и тя е оформена в размера, който аз съм искал да бъде. И гледайки напред към момента, в който тя ще бъде в нечий дом, съм искал тя да бъде полезна, за да се смеси с места за палачинки. Но първо трябва да минат през огън и затова е тази пещ тук. Глинените съдове внимателно са били поставени в пеща. Ще има много глинени съдове, които ще бъдат поставени, за да изминат целия път, за да дойдат отпред. И тези глинени съдове са съществували и са се наблюдавали, докато са били оформени. И сега те напускат магазина и се преместват в нова среда. Малко е плашещо, това е нещо животопроменящо. И аз знам чувството, когато имаме някакъв преходен период, промяна. Промяната може да е наистина голямо предизвикателство. Те са вълнуващи по свой си начин. Имам предвид, че този глинен съд ще излезе по нов красив начин. Но в момента той не знае какво точно предстои, през какво ще премине, но аз знам, защото аз съм гранчаря. Знам, че той трябва да стане здрав и красив и ще бъда много внимателен, докато тази пещ ги обгаря. Може би и на вас ви е познато чувството на дистанциране от Бог или може би от приятели, на това да отидеш на ново странно място или ново преживяване в живота ви. Мисля, че този глинен съд би ви разбрал. Аз определено ви разбирам. Искам да си представите за момент как се чувстват тези глинени съдове в пеща, докато става ужасно горещо. Огънят гори навсякъде около тях. Те може да започнат да чувстват сякаш глината, че те по-своему се променят. Те са били трансформирани в тази горещина. Молекулите се съединяват заедно и вече не е само чувство за промяна, а и за опасност, че става по-горещо и по-горещо. Колко по-горещо може да стане? Ще стане толкова горещо, че ние ще спаднем или ще се разпаднем, или толкова горещо, че да се разпаднем тотално в този процес на горене. Това е плашещо. И те казват, къде е гранчарят? През целия процес на оформяне, гранчарят винаги е бил около нас. И точно сега го няма. Не можем да го видим. Ръцете му не са върху нас. В тази жега, в този огън, ние се чувстваме така, сякаш ще се разпаднем. Ние сме в опасност, в криза сме. Къде е отишъл гранчарят? В действителност, аз съм около пеща. Те не могат да ме видят, но аз нагласям пеща, аз се взирам в пеща. Искам всички тези глинени съдове да станат това, което съм предвидил те да бъдат. И аз нагласям така огъня, че това да стане. Те още не могат да видят крайния резултат. Те не могат да разберат колко красиви ще станат, колко здрави, но аз знам това и това искам за тях. Така че ще се уверя, че това обгаряне е успешно и аз ще пазя тяхната функционалност, тяхната красота и аз ще наглася различните аспекти на това обгаряне. Можете да видите тук зад мен пеща, в която е в процес на горене. Вътре е много горещо. Пламъците, минаващи през нагревателите в пеща и стигащи сред глинените съдове и след това
през комина. Сега температурата вътре е около 2000 градуса по Фаренхайт. Много-много горещо, много силно преживяване в момента. Честно казано, това, което се случва химически с глината вътре, е, че молекулите на глината ще се смесят и ще станат като стъкло. Когато това се случи, водата няма да може повече да прониква в тях. Те ще станат много дълготрайни и здрави. Но ако температурата се покачи и стане твърде горещо, глинените съдове може да започнат да се разпадат, може да започнат да развалят формата си, те може да започнат да се свиват, полировката им може да започне да пада от стените на глинения съд може да се разруши. И ако съдът е вътре и преминавайки през трансформацията и ставайки гладък като стъкло, може да си каже: «О, Боже мой, аз се променям, защо е всичко това? Какво се случва? Къде е гранчарят?» Знаете ли, може, шепнейки от страх да казват: «Мисля, че той ни е изоставил. Мисля, че го няма. Мисля, че ни е забравил. Какво ще се случи с нас? Ние ще рухнем». Сега ето какво се случва в действителност. Действителност, навсякъде в цялата пещ, аз съм нагласил огъня, нагласил съм регулатори в комина, нагласил съм точно колко газ да влиза и колко въздух да преминава през пеща. Вложил съм много внимание в това. Но в най-нагорещения момент, когато температурата е най-висока, когато е най-критичният момент за тези глинени съдове да успеят, аз съм с тях. Аз съм тук през цялото време. Тук съм и проверявам жарта. Аз издърпвам тухлите и поглеждам вътре, проверявам налягането. Въпреки че сме дошли чрез вяра при Исус, рано или късно ние ще преминем през огън в живота си. Не просто малък огън. Опасен огън. Плашещо е, стряскащо е. Това е нещо голямо. Нещо като когато лекарят ви каже: «Притеснявам се, че може би имате рак». Или когато преминаваме през развод. Или някой, когото обичаме, ни напусне. Когато дете започне да става бунтар и прави неща, които знаем, че развалят живота му. Когато изгубим кариерата си. Когато здравето ни се влоши. И всички подобни неща. Много от нас вече са преминали през такива кризи. Някои от вас може би още не са. Но повярвайте ми, рано или късно това ще се случи. Но отново запомнете това. Истината, която е от значение, е, че аз винаги преглеждам пеща. Защото искам тези глинени съдове да бъдат успешни. Искам да излязат оттам красиви. Да излязат силни. Също и с кризите в живота ни. Бог ще бъде с нас. Той е канара. Той ни обича. Преди няколко години ние доставяхме гранчарство в град, във верига планини до Колорадо, в галерия. И тогава жена ми започна да има контракции. Това беше доста преждевременно. Нашето дете се роди живо и здраво. Кръстихме го Джонатан. Аз казах нещо на Сатана, на врага, на крадеца. Казах: «Това, без значение какво ще се случи, няма да промени взаимоотношението ми с моя баща, защото той е Бог». Това беше като да забиеш пръчка в земята и да кажеш: «Не можеш да пипаш това, което е тук, моята вяра. Не можеш да я имаш. Не можеш дори да имаш моята радост». И така, Джонатан се роди жив, ние и двамата го държахме, молихме се за него, изпробвахме пръстчетата му, а те бяха малко дълги, като на съпругата ми Лиза. И след това той си отида при Бог. Скърбяхме ли? Дали скърбяхме? Но това, което открих в огъня, е, че Бог винаги показва някакви резултати след това. Чувствах небето по-близо от всякога. Другото нещо, което се случи, беше свръхестествено и първоначално аз не го усетих, но внезапно започнах да чувствам тази невероятна любов към деца. Повече от всякога преди, към всички деца и тинейджери. Внезапно Бог започна да ме вдъхновява, да им говоря неща, които да ги окуражават, да ги обичам и слушвам и да стана техен духовен баща. Точно така, както един гранчар може да превръща глината в красиви глинени съдове,
Нашият Бог е способен да ни трансформира в напълно нови хора. Както Павел пише във 2 Коринтияни, 5 глава, 17 стих. Зато и ако някой е в Христа, то е ново създание. Старото премина. Ето всичко стана ново. Огънят е добре. Температурата е еднаква из цялата пещ. Глинените съдове скоро ще излязат прекрасни от там. И аз наистина се наслаждавам на процеса. Докато гледате тези пламъци, искам да ви напомня още веднъж, че когато преминаваме през кризи и огън в живота ни, нашият Бог ни обича. Той е верен. Той ще бъде с нас, докато преминаваме през това и никога няма да ни изостави. Той е добър. И така пеща изстива за около 30 часа и аз съм готов да премахна тухлената врата. Много се вълнувам, като си представя колко различно ще изглежда всяко едно парче глина, как им е повлиял огънят, какви цветове са се получили по време на изпичането в пеща. И аз просто нямам търпение да взема всеки един от тях, да го изпробвам и да му се порадвам. Да оставя единия и да взема другия и да си представя как ще бъде използван от хората и как те ще му се радват. Но за сега това е моето лично взаимоотношение, всяко едно парче глина, едно след друго, което е просто едно невероятно изживяване. Жената, която ми помага, е моята дъщеря Ейми. И тя е наблюдавала баща си как прави глинени съдове с години, години, години. И е наистина голямо удоволствие тя да е тук днес и да ни посети. И да ми помогне с това, което ме е наблюдавала да правя толкова дълго време. Прекрасно е да наблюдавам как расте и се превръща в човека, който Бог създава. Ние сме в процес на изваждане на парчетата глина от пеща и е толкова вълнуващо да видя всяко едно парче глина. Бих искал още веднъж да ви припомня. Така изглеждаше глината, когато влезе в огъня. Всъщност, глинените парчета, които са тук и глинените парчета, които са тук, са едни и същи. И така, погледнете промяната в тези глинени съдове вследствие от огъня. Цветовете върху този са много равни, а завършеното парче глина е богато на цветове, с хубави шарки и различни оттенъци, също така и много здрав. Готов е да послужи на нечия маса. Огънят е променил това и той вече не е слаб и лесно чупещ се. Той вече е здрав, издръжлив и може да стои с векове. Също така сега вече е много полезен и красив. Същото се случва и с нас. Когато минаваме през огън или кризи в живота си, когато поддържаме доверието си и вярата си в взаимоотношенията си с Исус, който е през цялото време около огъня, ние ще излезем с по-силна вяра.
повече като Исус и готови да послужим за Царството. Докато разтоварваме пещта, можете да видите, че там има голямо разнообразие от глинени съдове, които излизат. Всеки един от тези глинени съдове има различни предназначения. Имаме чаши, свещи, фенери, съдове за плодове, блюда за сервиране, съдове за пай, малки маслени лампи. Всеки един е важен и от значение. Наистина няма никаква разлика в моята перспектива в това, кое е най-важното парче. Аз се радвам на всичките тях и гледам за напред къде ще стои всяко от тях в студиото ми и как те ще радват хората и ще са им полезни със своите различни функции. Бог има същото нещо с нас. Всеки един от нас е създаден с цел. Всеки един от нас има призвания. Ние имаме таланти, желания и купнежи и нужда да служим вярно на Бог с тези неща. Без значение в какво. Може да бъдем учител или портиер, може да бъдем таксиметров шофьор или механик на коли. Това, което правим, не е от значение. Това, което е важно за Бог, е как го правим и дали всъщност правим това, което Той иска да правим. Да му служим. Аз също така имам и няколко вази в пеща. И тази тук е толкова прекрасна. И си мисля, че често пъти вазата е доста по-късно изложена в дома. Тя ще стои на много видно място, често пъти пълна с цветя. И понякога, когато сме надарени от Бог, призвани за определено място, човек може да мисли, че нашият призив е най-важният и да лети в облаците с идеята за значимост и важност. Но това не е начинът, по който ни вижда Бог. Той вижда всички ни на равно ниво. Тази ваза, например, може да бъде наименувана ВАЗ, вместо ВАЗА. Това е само една лека промяна в името, но огромна промяна. Променя начина, по който възприемаме другите хора. Тази ваза, вече като ВАЗ, може да се срещне с чаша. Тя ще погледне чашата и ще каже, «О, ти си толкова малка, съжалявам. Ти не трябва да стоиш на много по-късно място в къщата». И с това име, чаша, и звучиш доста близо до каша. Няма да стигнеш много далеч. Малката чаша е добре. Тя е много уверена в призванието, което има. И тя може да каже на вазата, знаеш ли какво? Всяка сутрин, господина или госпожата в къщата идва в кухнята, отваря шкафа с чаши и ме взима. Аз съм любимата им чаша. Напълваме с горещо кафе, с чай или с шоколад. Взимаме и сяда на някой удобен стол. Релаксира и се разсъмва. Държи ме близо до себе си. Дигаме до устата си. Аз им давам удовлетворение, топлина и комфорт. Така че вас съвсем не е толкова зле да си чаша. Докато изваждам глинените съдове от пеща, аз наистина обичам, докато държа съда, да разглеждам цветовете му. Но най-голямата радост, която имам, не е просто да правя това, но да виждам как глинените съдове са използвани в домовете на хората, в различни кафенета, да виждам как стоят на входа с цветя в тях, да знам, че трудът на ръцете ми сега е изпълнен с функциите и целите, които първоначално съм предвидил за тях. Евреи 12 глава, 1 и 2 стих. Следователно и ние, като сме обиколени от такъв голям облак свидетели, нека отхвърлим всяка тегота и греха, който лесно ни сплита, и с търпение нека тичаме на предлежащото пред нас поприще, като гледаме на Исуса, начинателя и усъвършителя на вярата ни, който заради предстоящата нему радост издържа кръст, като презря срама и седна отдясно на Божия престол. Защото размислете за този,
който издържа от грешните, такова противоречие против себе си, та да не ви дотегва и да не оставате малодушни.